Здравейте на всички! Започваме срещата при Петьо. Днес ще видим много интересни неща. Много полета, много покривни култури. И надявам се да ви е полезно. Тук Петьо е засял покривна култура. Той ще разкаже по-нататък какви видове е слагал. Но може да видим лен, синап, бакла, има ряпа, има грах и така нататък. Нещо важно искам само да ви покажа. Тук по края, където е угазено повече, покривната култура е тръгнала по-добре. Тук, където е била по-висока сламата, покривната култура е тръгнала така видимо по-зле. Най-вероятно заради самото засенчване на сламата, което сега не изглежда на пръв поглед много голямо, но явно го има. Тоест, особено когато жънем по-високо, може би е разумно да минаваме с валяк, сечка или нещо, за да съборим сламата, за да може покривната култура да тръгне по-добре. Ако не сеем покривна култура, по-добре да си остане цяла висока, но тук се вижда как доста по-слабо са поникнали покривните култури. Петя на всеки... редове, както е, това е миналата време, нали, тук, защо не е така, се вижда долу ниско, като е положението по-нисичко и като е по-защото сме въртяли по-отъпкано, като е свалена сламата, как е по-развитото на покривите и вътре по-развитото. Това е прекъсна сидба. Когато гониш, като искаш да гониш бързо поникване на покривите, нали, при по-ниското странички, по-бързо да случват нещата. Да. Тук се вижда много добре как е разпределено по редове, дребно и едностепенно, кое как е сят. Ето го граха, тук не виждам овеса липсва някъде, но много зависи и какво е останало в сялката от някой път. Лако е? Лен. Може да съм го свършил вече, не съм много сигурен. Това е последното поле, което съм сял. Тъй, че тук всичко е било на привършване. А тук си го сял октомври, средата или кога? 1 октомври го сях, бързах и след тук излизах и влезах на пшеница да се. Първи, пети или нещо е такова. Тук разликата е огромна, да? Огромна е. То първо по краищата се нареди и после тук доста време му стана студено. Това не е дълбочината, не е сялката, не е засято, не е... Навсякъде е правилно и всякъде. В края и в средата. Да, е тук малко, където е по-угазено, е малко по-добре. Да, засенчването, да. Корена на лупината. Огромен. По-малко растеница пък гледа. Жалко, че те са едри семенцата. Ние трябваше да вземем, да видим дали има. Доста мекишко, да. Супер е. Направо е. Сега виждат се, колеги, тук как като е по-малко покривната култура, една идея въпреки че има слама, по-просъхнала е почвата. Отколкото на това поле, което беше много гъста покривната култура. Там беше жива кал. Не може да си позволиш, тук вече имаме едно по-просъхване, нали? Това е да се отговори на въпроса дали дърпа покривната култура. В момента не дърпа, пази. Повече пази, отколкото дърпа, да. И ни помага да пропускливостта е много по-добра с многото корени, нали? Вагата ще пива надолу. Тук ще изсъхне. Рано. Октомври месец. Да. По-малки разходи сме. Трябваше да се получи. Да, ама... Не е каквото трябва да бъде, но е добре. Не е като без нищо. Ако тук на това поле беше засял на същата дата като там, тук ще да е като там. Полетата ми, които съм ги сял
от 25 до 29 август. Да. Едно към едно всичките, нали, Като... Да, не, питам. Да. След това имаше един период, който заваля и чакахме, имаме септемврийска сезон, тя е една идея по, но пак е доста добре развит, защото имаше температури много високи. Ние нямаме, около месец нямаме високи температури при нас. Удържи се много и температурите паднаха на 15 градуса максимум. Сте имали такива жеги. А тук теоретично сега, ако няма някакви повече от минус 10, теоретично ще останат повечето и ще си растат. Тук в тази фаза малката едва ли нещо ще измръзне. Да, както кажеш ти, ако има по-малко Под минус 10, да. Но то не е притеснително, защото тук ще терминираме бързо. Не е еднакво. Не, че там също не ме притеснява голямата покривна култура, защото знам, играл съм го това матч. Да, как да го терминираш, да. Знам как да го направя. Няма проблем, се даже много по-добре степен. Просто почват е различно. Ако ги пробвали си да сееш и след това да пръскаш? Не. Такива мероприятия няма как да стане. Първото, което е, това трябва да го правиш само с тръж. Ако гледаме американците какво правят, нали? Това ме питаш. Ръща да валираш и да сееш на зелено. Не, да насееш и после да пръскаш или валираш. При такава покрива, която тук бяхме, няма как да стане. Сялката не може да се прави. Мармалата. Ще набираш и такова. Няма ли съвсем това поле? Гарантирам ти. Април ще е кал. Мога да насееш. Да го напръскаш. Да. Докато не го терминираш, няма да съхне. Приблизителна дата. 12 марта го напръскаш. После го насееш примерно края на април или дата, пак пръскаш след това. Ако не нужда. Предвид и подихме културата ли? Да. Едва да ще не трябва. Значи то като се разлага, тази покривна култура, като се разлага също става, нали, това може да е мек, растете нещата, да е, нали, вече ниско не стои. Това нещо не му дава, пак не може да стопи почта от на тревата. Да. Не, правили сме го и това, но избягваме да ги правим вече тези неща, не съобразяваме ги много пръскани неща. А долу-горе колко, ако има хубави дъждове, колко ще ги оставиш най-много? Ако има хубави дъждове, колко по-докъсно ще ги оставиш покривните? Пак минимума, за да могат да изсъхнат, за да могат да засееш, имам предвид. Много трябва да изсъхнат, много трябва да се разводят. Долу-горе колко е минимума? 3 седмици? 30 дена долу-горе, за да има и топло и студено да фанеш. Да, защото е много биомаса. Да, масата е голяма. Не, че няма да засеем, ще засеем, ама март месец трябва да се махне. Най-късно. Ако видим, как пак казвам, че времето продължава да бъде топло, ще ги махна в февруари още. Те ще останат, другите ще ги махнат. Другите, големите. Тия няма да ги закачам. То пък може тук обратното да се получи по-късно. Не. Или? Тук ще ги махна на март месец. Няма да се стремя да вземам полза от тях пролетта. А при хубави дъждове? Ето ти грах, грудки, ето ти бакла. И на нея има, само че въпреки че е малка. Не, че лопатката тук ли? Обратно ги голямо, после че си бъди. Не ги изкарах. Слънцето се вижда. Да. Не? Да е на бакла. Къде има хубава бакла? Тя баклата е тук рядкост. Според зависи от полета, ако знам, че е проблем, да Петя, тук баклата защо е толкова рядко? Не е поникнала поради някаква причина, или? Тук всичко е рядко, аз не виждам тук овес, няма, може би да е изсвършил. Аз тук виждам само единия бункер да ми е сял, може би другите семена. Казах, че имаше проблеми с прокълването на семената. Да. Тук наистина единия ред го няма. През ред. Проблеми с прокълването на семената, някой тук виждам на семената е нареден. Или не е нареден на фи на... Лен. Лен има. Бакла тук там има. Град тук там има. Моля? Това беше последното поле. Не. Това се влага. Имаше времето да стига.
аз си го съда по това, кое... Вижте, там пак на поправа, че има много по-добро равнище. Това е сега в рамките на 2 дни. Не повече. Даже не знам дали за един ден не го всяко не се спомня. Има грудки вече. Доста. Да. Грудки има, але? Да, и налепи, и грудки, много добре. И е по-сваление само, просто нали започна да пара. Гледай как е налепи има. Това е от биологията. По това мога да познаеш. Той на пшеницата по същия начин, ето леко тръскаш. Уверихте ли си, че пшеницата е с много добър корен? Да. Като се извади както трябва, да. Да. Супер. Трябва да мериш на... Тук тогава ще сложиш ли... Трябва да мериш. Като е тук по-малка покрината култура, тук са чуклети или царевици? Тук ще е царевици, нали така каза? Трябва да си погледна как. Не, идеята ми е, така ако е по-малка покрината култура, тук би ли сложил азот? Да, пак се гледам си декарите. Не, ако е слънчоглед... Караме царевицата както трябва, за да я дигнем след това. Идеята е да намалям слънчогледа доста. Да, ама ако при по-късна покривна култура и по-малка покривна култура, ако е слънчоглед, тук би ли сложил тор? Нали там няма да се... там няма, защото има много биомаса. Тук... ще имаме история, ще имаме издействие. Да. А ще пробваш ли, примерно, разделяш някое поле на две, да кажем, и на едната му част правиш едно, на другата друго? Няма да имам време. Пак с цел да видиш. Няма да имам такова време да си играя много с опит. Ние не сме с кой знае какви такива големи декари, хиляди, да си позволя да правя 1000 декара опит, да заложа по много всичко, за да може да стане ясно като припадат. Но това аз съм сигурен, но няма кой да праща да ми ги следи и някой път като стане така и всичкото пропада. Да. Нали, опита заминава, защото бързаме да или да прибираме, все нещо става. Да. Жънеш нямаш време да мериш. По закона на Мърфи винаги така става. Все нещо, винаги сме на време и накрая пак бързаме. Пак не трябва да се бърза. Да. Кога каза, че планираш да седиш долу-горе? Началото на май? Толкова тази година. Пак зависи, ама... Миналата година иска да се май месец, ама засях на 2 април. Да. Какво кажеш? Но... Да. Ще се съобразявам с много повече неща. Тази година ще гледам много повече неща. Температура на трупа, температура много важна на трупа. И студените часове, нали, метеостанцията ти отчита студени часове, защото миналата година, като видях, при 5 студени часа в рамките на няколко година нямаше никакви проблеми с идват. Всичко тръгна и замина. Ранните ми сигни бяха натрупали 60 часа студени и там имаше проблеми. Много треперене, не проблеми, много треперене, докато не ги дигнем. Да. Докато имаше голяма вероятност за провал, нали, на места имах горе, много ги гледам. Едното нещо държи 20 дена, което си го направил, колко ще ти издържи, повече няма да ти издържи. Даденото нещо, което мероприятие, там, което си направил, и така нататък, но проблем. И много по-добре вървят нещата, като е 100%. Тръгва и не трябва да има спиране. Всеки стрес е... Има някои колеги тая година дори сяха юни месец. И на мен ми прави впечатление, че вече юни като че ли отива вече по-слабо. Април, т.е. майските са средни. Май месец, ако успееш да досеш до към 10-15 месеци, номер 1. Да. Въпреки, че един колега каза, че юнските са му най-добри. Дедам се. Още си тут калинките, нали? Значи на това поле имах най-много калинки. Опа. Топът не иде студено, бе. Студена топла. Топла. Още да? Тук съм ги нетречено за повече. Да, това не сеш април като комитмент, сеш малко по-късно. Това е лъжа, дето се пише 8 градуса. 8 градуса сей. 12 сама. 2 седмици да се нарежда. При тези късни сидби изметляването ли?
Продължава много късно, през юли. То някой път точно прехвърляш, зависи. Големите жеги. Да, големите жеги. Това е относително, защото не знаеш кога ще стане голямата жега. След 30 юни си е голяма жега. Италия шанса да е жега през юли е по-голям, колко когато през си юни. направил много тил хубав и имаш микроклимат хубав, няма проблем. Изметлява се каравицата. Озърнява си до край. Тая и миналата година на доста места на колегите точно това им направи впечатление, че когато изтеглят по-късно с идбата, те много често прехвърлят точно най-горещите дни и е по-добре. Сега зависи от района, да? Там някъде, нали, първи 10 юли са горещниците, които ги водим. При нас поне така идва, но това не мога да се образиш. Не мога да предвидиш годината. Малко е, да. Кога, всеки трябва да се го усети. С стегница в теж, някой се усви фалото. Да. В тежа и го бутат на... Вараш, свърши работата, пък Господ вече плотно да даде. Да. Не бе, трябва... При Ноцио няма проблем, но и царицата за това нещо става, като има вага долу, горе да държи, много държи. Аз особено с такъв много стрелен детска много държи. Не си правил продълбочаване за плужна пета и нещо такова? И не си видял проблем? Ние видяхме с пенетрометъра, нямаше. Аз с пенетрометъра съм ходил на колеги и миналата година съм си правил опит, нали, мое поле в такова състояние. Отстрани колегата беше минал с продълбочител и другия с страничните култиватори или орен беше повече. Искам да кажа, че там където е продълбочител, отстрани на работния орган се личи. Само като го погледнеш и там го забих бетон. Тоест той разрохва само речетата, където... Когато го фаща, аз ти казвам, че ората беше по-добре. Въпреки, че не беше цвете тя. Но този продълбочител между работния орган беше бетон. Този блондир там, дето се мъчи добре сега, той го правеше това нещо. И аз пробвам да видя. Всяко удобни работи прави. И нека да прави. Той сега долу под гумата става чудо. Да. Под гумата... Какво значи ти пета? Колко ще да... Тя петата с покритите култури след 1-2-3 години се оправя. Тя си... Не става да е конът. Ти мислиш, че няма корен. Тя царицата прави на 2 метра корен. Един колега имаше 10 години, каза, че на едни полета само е продълбочал, другите оран. И каза, че имало разлика първата година, ама сега това е... Не, аз казвам само. Чувам хора. Да. Ама той сега не смее, едната година продълбочава, ама после после странични култиватор и каза да си оправя почвата и тогава ще почне да отиде. И въртиш в магиосен крак. Тази технология или почваш, или не почваш. Не може да я комбинираш между две. Става проблем голям. Ако правиш нещо, за мен беше проблем. Половината стопанство да ти е такова и другото половината. Периодите са коренно различни, за всяко нещо става така. Мисленето е различно. И но не можеш да обработиш, не можеш да успееш да... Едните са на една такава фаза, другите са на друга фаза. Сега ще сееш едното, после другото, но на едното тръгнало трева. Лудица. Да. А предвиждаш ли да се пуска люцерна в някакво време? А тук ми е много далече за люцерна. Тя също пуска добри камени. Да. Гледам по-близки там до фермата да бъде люцерна, заради балите. Имаш ли опит или наблюдение или такова за еспарзетата? Сял ли си... Еспарзета не съм по-фуражна, учили сме едно време в това. Монокултурно не. Запрашвай питаш. Както люцерната, само че еспарзета, по същия начин. Люцерната ми е окей, като рецепта за хранене ми е добре. Някакви плевели там нещо, част като въртиш, където се поема люцерната? Има, като почне да приключва люцерната на края на жизнен си. И не се бориш на права, знаеш. Зависи то първи от кости е победа. В част като турбичка има си хербицид, но не съм против хербицид. Вече като почне се разлежи, тогава става проблема, но ако си го все фай там нещо взимаш и след това гледаме мака, нали. Много ми е интересно, какво ще стане люцерната и пшеницата заедно, върват много добре, ще наблюдавам в май месец, какво ще се случи и след това царевицата как ще се развие там, защото ще се имат царевица. Директно царевица, нали, ако не стане нищо, поне си още направя, това си прави опит. 5 години. Това е 6 години. Пшеницата, ако се получи добре, не е ли по-добре 1-2-4D и да остане пшеница? За сенаж не. Не за сенаж, за зърно. Не, аз тази идеята за сенаж ще направя май месец, за да мога да имам време да се засея царевицата. Затова съм засял пшеница с люцерна, да имам биомаса
март месец Косиш. началото влизам в косиме, прибираме за сенаж и веднага използваме докато имаме влага да засеем царевица. Ако сич пръскаш и сееш или? Съответно сенаж да направим. Люцерната как ще я пребориш с Корените как ще ги... царевичните Няма хербициди? проблем. Няма проблем. Аз съм сял пшеница върху люцерна, един-два хербицида. Готово. Можех да ви заведа на люцерно място да видите, преди 3 години беше люцерна, сега пшеница, завъртях пшеница слънчоглед. Пшеница, слънчоглед, царевица и сега пак е пшеница. Няма, тя люцерната много бързо пада. С точно хербицид, без никакъв проблем, не те притесняват корени, нищо. Хубавата сялка си сева. А сорго пробвали сте сорго за по-сокоустойчиво нещо да се прави? Не, монокултура само. Да. Не. В смеска може да се пусне, но монокултура не е пазара трудно. Той за фураж става добре. Да, Да, да. добър дойд на сухи. Но още не сме стигнали. Там за сега наблягаме на царя. Колко ще е добър? И той като хранителни е малко по... Нали, гледам царевицата. Каза, че ще обръщаш, процента на царевица ще го увеличаваш. Защо? Точно тази логика за повече мулч или нещо друго има? Защото ми хареса повече царевицата. Защото мога да кажа, че си говорим вече. Преди просто слънчоглед се е получавал. Да. Хибридите търсихме, много неща сме търсили, докато намерим и Да. смех да увеличавам, но вече видял съм, че при много тежки условия се справя. Да, приличен добив. Да, Което е достатъчно. икономически. Да, слънчогледа е кофти, не остава нищо след него и много хищник и голям. Рисков. И слънчоглед ще се именно на 5 години. Така ще го правиш. Тоест 2 пъти царевица, 2 пъти пшеница, 1 път слънчоглед или там нещо такова. Може царевица, пшеница. Да. 4-5 години, но под 4 години вече слънчоглед няма да се свърши. Да. Не, че имам проблем с мани, не съм развалял за мана и такива неща, но не е добре. След царевицата пшеницата е много по-добре. Много по-добре. А рапица? Има нужда. Не, Мислим я. евентуално ще продължа. Сега избягвах, защото станаше лук с пръскането. Много шетам. Не с дрона, може по да... Може да си позволим и рапица. И ти Нямахме и условията за рапица. Сега вече тази година рапици може би ще има тук. Не съм забелязан, но знам, че ако се засятят, ще няма как да не става. Имаше много хубави. Имаше, да. Ама какво имаш пред нямаше условия? Есени дъждове? Или нещо друго? Това е основното. Да. Имаше другите години. Сега съм на хора на услуга за рапица, нали, директно няма проблем. И там имаш варианти, дали ще сееш на 19, на 38 или на 50, аз имам варианти много да... А как планираш на 30 по среда някакъв среден вариант или не знаеш, още не си мислиш? Ще тестваш? Или? Зависи от условията, ако има много голяма слама оставена, хубаво е да се мине с пролетната сялка, да отворим на 50 см. Да, и дребното семе, да мога да засееш хубаво. За да при малък дъжд да тръгне веднага. Защото иначе нещо подобно не е това. Да. Когато не си разбутва почвата много, нали, с Евросъюза, като се сети. Да. Но пък там, където ще търсиш рапица, ще прецениш как да го жунеш. Малко по-ниско ще свърши като трябва. За да гониш естествено развитие. А не си мислил тук евентуално за валяк или то... За вагата ли? Валяк. Какъв валяк? Тук подпред на трактора, примерно, който да закачиш, който да... Да. Просто допълнителен разход, допълнителна операция. Сега не знам, ние не сме имали такива, аз съм само от 5 години, съм от 10-15. Да. Знам кой има, нали, ще ми го даде да пробвам и се чудя съм на това голямо сега като ходих, където бяхме, защото аз не бях влезал, виждам, че са чупливи. Да. Сега дали са Може би влагата или височината, но ако се мине, ще посъбори голяма част. Да. Но пак е трактор вътре. Дейл казваше само при цъфтеж. Ако са цъфнали, тогава ги унищожава, иначе избива 90% ново. от това всичко беше цъфнало, което прави. Да. Иначе избива издънти и отново се съживява. Синапа само, да. Синапа може би. Сигурно? Детерината май беше по-малка за нещо и направили нещо. Не, бърз ефект няма, 3 дни ще го гледаш. И става въпрос, че му казаха трактора да прави няколко и да излезе. Няма нещо видео. Ама падна. Обаче много голяма част падна.
Паднаха, освободиха отдолу другото и те трилната. Той и сечката сигурно ще свърши работа. Естествено, въпреки че ще надроби и другите. Да вземе пробват това. По-голямо разстояние. Аз моята се не разрази. Махнах ножове за цел само да се бори с гледа, да не мисли, че трактора по-малко ножове, само да събавя. Те такива пратени места, не ми е проблем, но не искам да сега директно да поправя, защото много кабели и много нещо. Виждали си. И закачат и правят проблем. Всичко напред не. Лен, синап. Не, ряб. То и аз имам напреднал, но да, обаче тази година, който ми беше направил течка, беше добре, защото просто като заваля, не можеше течка да карам. Знаеш какво беше? Самосевката изникна и стана колкото стъблото на светлодена и няма сечка, няма. Ни ще го гледаш и не знаеш какво да го направиш. Така ли бе, колега? Ето е. Цъфна. Не е съборен с сечката вече. Затова сечката да си минава глава на главата. Да, няма спор. Но преди една така година видяхме, че имаше проблем, където беше сечката минала добре, после нямаше, чакаме да секне за сечка. Да. И то сечката то набира калк, става отзад, направо беше... Валяк. Имаше прички, са минали сечката веднага след жътва. Ами не веднага, но 5-10 дена, но не... Нали, аз имах полета, които и не бяха минати и там ми беше много голям проблем, чаках до последно. При тези условия нямаше да можеш. Нямаше да можеш да караш течка и да седеш едновременно в сутка. Да, толкова мощно. То като изникна самосевката и спря и да съхне, за сенче го стана грозна картина. Грозна картина. Да. И това е, колеги. Не знам, ако на нещо питате, За сме били полезни с... Много беше полезно. Много. Самосевка пръскане. Това съм се. Тип на отива не съм човек, това съм се. Малко. Не, как ще пръскаш? Не, бе. Първото, което е самосевка, имах само на едно поле, което не беше карано сечка. Нали, бях го оставил, не можахме да заваляни дъждът. После сечката, той стана и такъв. Сечката, като намина, тя го накълта. Няма пръскане, никакви пръскане. Никакви пръскане. Кога пускаш сечката? Моля? Кога минаваш сечката? И оставям ги по принцип. Не знам, какво да ти кажа сега. Не, непосредствено след. Не. След комбайната? Добре. Не, нямаме такава организация, аз нямам толкова много хора да газирам. Ние жени и возят. Той да път след комбайна, като изделено стъблото, се е изправил. Да, като много относително, особено при много това, После по зелено стъблото няма да го зелено стъблото се е изправил. Малко разбира. Да. Но като има муч, няма проблем. Държи отгоре. Няма шанс, не ти дава самосевката, като имаш муч, тя не може да се прехване. Удобно, разбираш. Той да е фърлял малко комбайната, няма достъп с почвата. Нямаш... И това е едно голямо облегчение, няма самосевка. Много малко. Дето се ти дирите на комбайната, примерно е съборил и паднал съвсем на почвата. Трудна работа. Тук се стои станчогледа, стои си и пшеницата и изгнива. Да, но това проче бая време. Добре, тук нямаш нито един плевел. Не си. Вече скълга, ти казах. Интересно. Работили сме след жътва. Преди си идвам на култури, трябва да се подготвиш полето, си едно седиш нормално култура, ако ме разбираш правилно. Да. И той каза, аз имам проблем с плевелите. покривните култури и излиза трябва да ги. Не си се свършва работа. Не, той каза, че са му се нови видове плевели са му се появили, които... Той, тревата му тръгнала, той се е покривните култури. Иска да пребори покривните култури и да преборят плевелите, но трудно работа. Трябва да изпреварят първо покривните, че да... Реши си работа ти с тревата, по другото си го прави просто. Но и поне после... Няма след трета година добро поддържано поле, аз имам полета след жътва, не ги барам.
Е така е. До април месец е така стои полето. Няма един плевел. Като не се е покривни култури. Нали, първите 3 години можеш да ги позволиш. Нали, от икономическа гледна точка, ако искаш да натрупаш бърз финансов ресурс, нали, да не даваш лични пари за покривни култури или да се ориентираш най-малкото в обстановката, да видиш кое къде как работи. Няма трудно да сееш на 100% всичко, нали? Да. Ще имаш разходи. Да. Високо ужинатото странище държи яко. Да не никъде плевели. Да. А, Излизат вече чак към април месец. на пролетта. Там на ония покривни на това ми направи впечатление, така ми се стори. Не ти ли свърши лентата на това вече? Той прави камера, Овеса. Съхна да го ма цялата не. Добре, последен въпрос и другите да питат. Овеса колко е там? Стори ми се преобладаващо другите. Имаш ли, нали точно? Много преобладава. Окей. Така се случва. Много зависи сега, не стоях, много зависи как е объркано. Да. Ние не го правим много професионално с квадромите, нямаме голям бетоновоз да объркаме. При едрите семена го сложиш? Да. Овес. Овес е при едрите. Не се ли получава брусването в бункера да излиза? Има го този момент, но не е толкова голям. Но ако вземеш от купу отгоре, което е примерно още не е хубаво объркано, и да върне квадромът отгоре и го напълни чувала отгоре или чнека, не е доброто смесване на покривните култури заради това така. Но където е смесено като хората, виждаш, че няма проблем. Трябва да се обръща внимание, не можеш да е така да ги нафърнеш. Колкото по-ги смесваш, имаш ли време да ги бъркаш, става работа. Разпределението, колега, е хубаво смесено, овес е много така, много добро балансирано разпределение. Не може едното да падне надолу, другото нали? Когато ако сееш две култури и имаш от едното 3 кг, от другото 1 кг, нормално да се случва това нещо. А тук имаш по 7-800 грама. И са много компоненти, и се държат, нали, лупината и баклата са с много големи семена, държи. И тежко. И овеса си се мушка между тях. И ти караш и по-внимателно, не друса чак толкова много. Тя поталяга ли цяло? Сялката вътре не е механично обсезал като тия да ги продават много зелени. Тия дето искат, не знам какво продават. Тази сялка вътре може да с въздух и няма как да остане едно семе, всичкото се надува и излиза. Вътре става така. Механичните се зелото са много хубави, да. Всеки според бюджет. То, защото е много ефтино. Защото е много ефтино. Добре. Ефтиното излиза скъпо. Само да ви кажа за сялките, много внимавайте какво ще купувате. Много внимавайте. Много е важно. Наточените европейските сялки не е окей работа. Тук при мен имат колеги с досови, те ги приключиха ги на първата година. На къса това нещо е правено ала-бала, ама нови модел бил по-хубав. Аз бях стария, нови на го искам да го гледам. Стария модел го видяхме на една година, за след всичкото беше дроп.